И здравейте всички от YouTube, аз съм Бегерендър и днес играем в Пеятра България. Днес мисля да направя една томболка. Всичко, което ще дам в ето е този чест. И това е. Ще дам два фул меча от сайта. Два фул про армора от сайта. Ето. 6 легендарки, 2 стрендки и 2 спидки и 2 стрендки. За да се запишете, трябва да лайкнете клипа, трябва да се абонирате за мен и трябва да напишете в коментарите ето е така запис, теле и вашето име в играта. Трябва да сте се абонирали за мен. Ако сте печели, ще не сте се абонирали за мен, няма да си вземете наградата. И ще тегля томбата на 400 абоната. И това бях аз, Бегерендър. До виждане.